След двобоя с Славия пред камерата на Клубната телевизия Том, първо коментарът е за този двобой. Ами, труден, защото играем с човека по-малко цял матч. Обаче да ви казвам честно, мисля, че загуби две точки днеска. Мисля, че по-чисто положението беше за нашия отбор. Две греди, някои две-три опасни ситуация. Обаче пак казва, много трудно да играе така с човека по-малко в тая температура, обаче мисля, че отбора заслужава поздравение, защото играе много сърца днеска. И една точка в София пак не е лошо, но малко заразчарова, мисля, че три точки днеска може би това най-реално резултат за нашия отбор. Първи пълни 90 минути за теб за Берое, как се чувстваш? Еми не очаква така да играе с човека по-малко. По-трудно беше, защото трябва доста по-тичане. Нали, липса малко така игрово ритма, това е нормално и мисля, че матч за матч това ще стане така по-добре. Ма мисля, като цялото, като раздавано, мисля, че добре беше. Ти как се чувстваш чисто физически, защото беше реално оставен без твой партньор в халфовата линия, имаше еднакво много работа и в офанзивен план и в дефанзивен? Да, нали, човека по-малко това трябва не само на средата на терена, ама цял отбор да тича повече, защото те трябва да компенсират това, нали, човека по-малко. И мисля, че цял отбор днеска доста тичена и така всички се помага. И мисля, че това е, нали, днеска точно за това заслужваме така да бие този матч. Какви очакванията в следващия матч? Най-вероятно ще бъдеш отново титулярния състав при отсъствието на Елиеш. Играете срещу Черно море, след това и с Ботев матч ми предстои. Ами това тренерът ще решава кой ще играе, нали, кой не. Ако той пак трябва да играе, съм готов да помага. И очаквам да изпечели матча в Стара Загора. Кой да идва в Стара Загора, мисля, че ние трябва да играе за три точки. Нали, отбора има амбиция тая година. И мисля, че трябва да мисля само за победа. Благодаря. Мерси.